Здравейте на всички, пидорас. Аз съм Феликс.net. И ей сега ще дойде Ян. Дирия Гайвманк. Днеска сме в морската градина. Чувай. Снимаш ли? Ами снимам, ма. Да. Да те покажа ли? А, да, добре. Айде. И да ми... Абе, да те ще бъда споко. Ама чакай, не може. Така, хора, това е Ян Диригейми. Хората са ме виждали преди. Never mind. Ако си ми гледал видеята, поне 1% от тях ще разбереш. Ей. Шими, ей. Няма ли? Хора, значи, може би ще снимам. Това ще е друг парт. На унази там въртележка. И на още една. Сериозно? Сега можехте да ме видите направо щях. Само си! Да, песен! Това е на Феликс, любимата песен. Да, не е вярно. На Кейти Пери ми е Change to the Rhythm. Не знаеш коя ми е любимата песен. Гледай, Кома се? Не ма бий, бе! Какво стана? Един път, Яндре, значи държа си пръчка и така в ръка. И по едно време тя ми изхвърква и отива на мястото си. Тук имаше някаква магия, дето... Виж какъв прекрасен басейн! Давай да се хвърляме! Пръчката на Яндери, помага. Не е моя! Да, бе. Що бягаш тогава? Не бягаме са! Ей, соляляло! Шими, я. Като ти! Ох, ти ма би, бе! Ти ма би! Какво? Аз не се бия. Биеш ма! Тя ще подхвана. Добре, хора, мисля, че... Тя ще подхвана с теб. Не обичам камъни! Браво! Той бе! Аз съм бил, как ще фърля от тук до там? Промисли. Айде те, хората ще оттекчат от тебе. Never mind, ти си скучлио. Нямаше да направим някакви атракции, глупости. Те ще са в другия парк. Това е парт 1, ще има парт 2, може би и парт 3, ако ти позволят. Защо да направиш парт 10? Защото нямаме толкова пари. Ко? Да. Може да направим различни части, втора част да е там. Never mind, втора част ще е на оная атракция. Ей там. Да, тая е тук. Да, ба. Дето е в... Ей таз. Вижте, ей таз, дето соча. Ей таз. Ей, точно тая. Аз съм далтонист и не мога да определя цветовете. Примерно, аз съм зелен. Далтонист съм, просто ви казвам аз. Дядо ми беше далтонист, който е. Не много голям, ама... Аз никога не съм. Never mind, и аз. Така, хора, спирам клипа до тук. Ти си ме снимал, бе. Така, може би ще направим едно завъртане. Какво? Така, спирам клипа и почвам докато се въртя да снимам. Той беше шантаво. Отново! Яндерегейми! Шантави неща правим, хора, шантави. Парт 2 скоро ще дойде. Never mind. Не! One moment. Ще падна. Добре, Яндире. Може да ме завъртиш, че аз не мога. Не, така ще паднеш. Той ще паднеш. Гравитационната сила ма дърпа. Да, ти си гравитацион. Гравитационната сила ма дърпа. Сега аз искам да се кача там и ще снимам докато се въртя.
Вау! Амор. Уи! Това е яко. Never mind, още ще се завъртя. Не, никога не ми е ставало. Затварям се очите. Не, така ще стане още повече. Още няма повече да съм седейка. Оф, айде, спирам клипа. Хора, отиваме на парт 2, който ще е след 1-2 минутки. Бай-бай!